Броят на кръводарителите в Бургас през последната година е рекордно висок. Областният град е на първо място по брой кръводарители от всички сродни отделения в страната. Въпреки това, най-близкият кръвен център е в Стара Загора. Независимо, че в Бургас се обслужват и най-много болници. Към момента те са 11 и се очаква да станат 13. Проблемът с кръвния център в Морския град не е от вчера, но разрешаването му не търпи отлагане. Около това становище се обединиха всички здравни заведения на територията на Бургаска област. Преди дни в Бургас се проведе среща с домакин на областния управител на Бургас, на която бяха поканени представители от повечето бургаски болници. Какво решение се взе там? На тази среща беше важно всички представители на болници да си кажат изискванията към нас и съответно аз да кажа какви са възможностите да отговорим на тези изисквания, на кои можем, на кои не можем да отговорим и защо е така. Беше добре да се срещнат абсолютно всички, за да се види, че всяко едно лечебно заведение е поставено в равни условия спрямо останалите. И когато ние имаме недостиг на практика за всички. Ситуацията в Бургас не е от вчера. За кръвен център се говори от години, но все нещо липсва той да бъде завършен, т.е. да го има. Каква е причината? Причината е, че трябва да се вземе политическо решение. Всички документи и всички неща, които трябва да бъдат решени, трябва да произлязат от Министерство на здравеопазването. Това, което зависи от нас, да покрием критериите, т.е. да имаме много голям брой кръводарители, ние сме го изпълнили. Да обслужваме много болници, ние също сме го изпълнени. Да имаме медицински университет, който да ни снабдява с кадри, и това също е изпълнено от няколко години. Бургас притежава медицински университет. Тук при нас идват на стаж медицински сестри, бъдещи медицински сестри, бъдещи лекари. Те се запознават с нашата работа. Голяма част от тези деца казват, че биха желали да продължат да идват при нас и да работят при нас. Стига, разбира се, ние да им предоставим работни места и оферта за работа. Тоест, мисля, че всички условия в момента са благоприятни ние наистина да се трансформираме от едно отделение в център. След тази среща как излязохте? Има ли надежда? Надяваме се, всички се надяваме. Лечебните заведения, управата на града, ние, които работим в това отделение, също се надяваме, защото сме на предела на силите и на възможностите си и виждаме как нашите усилия вече не водят до желания резултат. Тоест, ние имаме огромен брой кръводарители, но невъзможността да преработим тази кръв веднага ни води до това, че не можем да осигурим всички болни или поне не можем да ги осигурим достатъчно бързо. В момента в отделението, което снабдява с кръв всички болници в Бургас, има недостиг на кръвна група А отрицателна. От нея спешно се нуждаят няколко пациенти. Донори са се намерили, но обработената кръв ще се върне в Бургас от Стара Загора чак след 5 дни, което може да се окаже фатално за болните. За трансформирането на отделението на УМБАЛ Бургас в кръвен център са необходими около 15 милиона лева, които да бъдат заложени в бюджета на Министерството на здравеопазването. Част от тях са за строителство и ремонт на допълнителна сграда за лаборатории и производство, вече проектирана със средства на община Бургас. Останалата част е за апаратура, нужна за обработката на кръвта, посочиха от областната управа.